Обичали Господа, братя и сестри, на мен се пада една чест от Бога, дадена по Неговата милост, да се обърна към всички вас, дарителите, спомоществователите, съпричастните към бедствието, което се случи в Аспарухово и в град Добрич. Ние сме в прага на една прекрасна инициатива на Театър Българан и Студио Палас, където се открива дарителска кампания чрез благотворителен концерт към всички хора с призив да подпомогнат, да проявят милосърдие, състрадателност, дълбоко уважение или общо изразено човечност към пострадалите хора от бедствието, наречено наводнение. С чувство на голяма любов и искреност подкрепям, състрадавам и давам своето благословение като Варненски и Великопреславски митрополит за тази инициатива. Колко важно е, братя, да живеят наедно. Някога е възкликнал светия пророк и цар Давид. И в моменти, когато има радост и особено когато има скръб. Да бъде на добър час. Благодарим искрено и сърдечно за тази инициатива, за желанието да се помага на ближния, и църквата, разбира се, не само благославя, но и пряко ще участва във всичко това, което сме длъжни да сторим. За нас бихме казали, всеки ден е ден Господен, ние сме раби Господни и дойдохме тук по Божията милост и по Неговото съизволение да сторим онова, което бяхме длъжни, което сме длъжни и което винаги ще трябва да изразим чрез действията, делата си, на милосърдие, на въздържание, на кротост, на любов към Бога и към човека. Амин.